Как ще ги стигнем американците, че и задмине кога? Другари, направо се чудя, как е възможно това? Да ми откраднат чистачките от моята скромна кола. Как да я карам нататък в тази гъста мъгла? А гледах напред надалече, се бях амбицирал дори да ги настигна американците. То майче ще вали. Дето вземи ги, Господи, бял ден да не види, че как, освен ако взел ги случайно пък, да си ги сложи отзад. Става въпрос на задното стъкло. Той няма го даже в Албания, нито в Зимбабве, ни в други страни, да си обкрадват чистачките, а пак и там дъжд вали. Дай ми ги, дай ми ги, дай ми ги, дай ми ги чистачките, дай ми ги чистачките, или ми ги върни. Дай ми ги, дай ми ги, дай ми ги, дай ми ги чистачките, дай ми ги чистачките, или ми ги върни. Тръгна надясно ли, вече не знам накъде да погледнат очите ми. Всичко краде и краде. Как ще ги стигнем американците, че и задмине кога? Еми аз така се чудя, другари. И след мъглата, мъгла!